Днес ще поговоря за ефективност на инверторите и по-скоро максимална ефективност при разряд и разряд на акумулаторите. Това всъщност е величина на инвертора, а не на акумулатора, и показва каква част от енергията процентно, която се зареди в един акумулатор, след това се използва за захранване. Тоест, ако в случая 97,2%, ако 100 кВт часа вкараме в една батерия, 97,2 кВт можем да използваме от нея и ще влязат в нашата система обратно. Това всъщност е доста важно, защото показва като цяла картина колко е ефективен един инвертор, т.е. колко е качествен един инвертор, колко качествени материали са вложени в него и колко добре са си свършили инженерите работата от към алгоритъм, който е вложен, и оттам се постига вече по-висок резултат при преобразуване. Разбира се, има и други фактори, които в това видео няма да засягаме. Ще имаме три примера за две монофазни системи, нисковолтови и една трифазна високоволтова. Това е една монофазна нисковолтова система, 12 кВт инвертор DE. В случая, за да получим ефективността, трябва да имаме тотал на ето тези две стойности, discharge и charge. Когато разделим едната на другата, получаваме този коефициент в процент. Или 2,84 делим на 3,17. Или 89,6% ефективност. Това е DE инвертор 12 кВт монофазен. Сега ще видим една система, която е трифазна високоволтова, и защо ние всъщност използваме доста често високоволтови системи, когато търсим ефективност. По същия начин тук отчитаме тези две стойности при тотал, charge и discharge. Така, имаме 1421 и 1448. Ето тук виждате 98% при 89% при нисковолтовата система. Тоест, при високоволтовите системи, заради високото напрежение на батериите, коефициента на преобразуване е доста по-висок. Тоест, от тук от 100 кВт часа вкарана в батериите енергия, може да използвате 98%. Това е инвертор Lux Power 20 кВт трифазен високоволтов. Сега ще видим една система, която е също нисковолтова, монофазна, 6 кВт. Може и от тук всъщност да го вземем. 1570 на тотал и 1635. Тук вече 96% имаме при тази система преобразуване. Това е 6 кВт монофазен нисковолтов инвертор. Всичките са хибридни системи. Или тук виждаме при различните системи и различните производители различна ефективност. Затова, когато подбираме един инвертор, който да заложим в наша система, който смятаме дългосрочно да ползваме, е добре
този показател да е възможно най-висок, за да може системата ни да бъде по-ефективна, съответно оттам и да ни пести повече.